Аз точно това исках да попитам. След това ще ви прочета нещо много интересно, което е от последните така часове и минути в буквалния смисъл. Но нещата не се правят нали така. имаше буфер? Аз наистина се сещам, че многократно и съм говорила с господин Орешарски, с други министри, за някакви прословути буфери в бюджета, които ще умекотят. Има ли ги тези буфери? Мисля си също така този огромен излишък, който го имахме, не може ли да бъде запазен според вас за тези неща? Ние преди да похарчат излишъка в края на миналата година, многократно апелирахме кабинета да спести тези средства и да бъдат вкарани в фискалния резерв на страната или пък да бъдат вкарани в сребърния фонд на пенсионната система, точно с цел създаване на нейната стабилност и запазване на този ресурс за условията на криза, за тежките кризисни елементи, които предстоят да влезат в нашата икономика. Въпреки това, те го похарчиха за 20 дни в края на миналата година. Нещо, което е уникално и не го прави никой че има криза, макар че тук намирам някаква логика, защото кризата вече съществуваше в около нова година. Антикризисният план Станишев всъщност е един лобистки план, госпожо Ризова. Един план, който създава криза, е един лобистки план. Този план води до това да налееме пари в няколко сектора, в които са известни със своята корупция, непрозрачност и проблеми, като пътната инфраструктура и други подобни, а в същото време да оставим всички останали сектори на икономиката да умират и да оставим включително тези жизненно важни сфери, за които преди малко споменах. Сега ще ви кажа как звучат вашите думи, предполагам и думите на лидера на вашата партия и на вашите колеги, на господин Сергей Станишев. Какво е казал той преди час при откриването на предизборната кампания на партията си? Днес се появяват нови месии, казал господин Станишев. Днес сила имат популизмът и простите обещания, зад които не стои нищо. Нито мисъл, нито управленски план, нито воля, нито подготвени всеотдайни кадри. Казва господин Станишев това на откриването на кампанията. Това е алтернативата, която ни се предлага и за съжаление тя намира потвърждение в поведението на ГЕРБ. Така че, както виждате, едно и също нещо има две различни гледни. Нямате и мисъл, нямате... Това, което каза премиера Станишев, може да бъде характеризирано само като празни приказки и предизборно говорене. Защо? Защото всичко това, което изборих преди малко, не показва управленски капацитет. Всичко това, което прави правителството с бюджета, с антикризисния си план, вие нямате мисъл, казва той. Но знаете ли, ние ще продължим вашия разговор. Аз искам Това са някакви голи констатации, които нямат покритие, госпожа Ризова, защото видяхме, че това правителство успешно преписа множество идеи от нашите програми, така че благодарение на съществуването на подобни програми, т.е. благодарение на мисълта, която ние сме вложили, създавайки програми, това правителство имаше възможността да вземе и плоския данък, да вземе пакета и за образователна реформа и да въведе и данък общ доход. Нека да чуем сега един икономист, той е преподавател, Боян Дуранкев от Гражданско сдружение. Днес аз ще помоля колегите да ме свържат с него. Ще можем да разговаряме директно. Здравейте! Здравейте! Искам да ви попитам, аз съм изненадана, че участвате изобщо, че се създаде това гражданско сдружение днес, което заяви, че ще прави граждански преврат. Какъв е този граждански преврат, който ще правите, господин Дуранкев? Надявам се да не се плашите от тези думи. Всъщност граждански преврат означава едно нещо съвсем ясно. Връщане на властта от едно малцинство, политици в парламента или някъде другаде, към гражданите. Това означава граждански преврат. И ми се струва, че не е необходимо да се получават в България събития такива, каквито бяха във Франция или в Гърция. Мисля, че все още има разум достатъчно и в политиците, и в гражданското общество, за да бъде извършен този преврат. Всъщност, демокрацията, за която говориме в момента, е демокрация само на 4 години. На 4 години гражданите ги превръщат в механизми за гласуване, след което 4 години никой не ги пита нищо. Необходимо ли е да казвам, че последният референдум национален е бил във времената на Живков. Така че ние гражданите настояваме да си върнеме правата и да държиме политиците отговорни за техните предизборни обещания и за техните действия. А какъв механизъм имате за това? Какъв механизъм? Аз мисля, си мисля, че гражданските сдружения не са успешен проект. Движението за национално единство и спасение
Днес имат достатъчно потенциал. Тук са над 100 изключителни специалисти. Изключително много красота, радост и настроение има в днес. И те могат да кажат какво искат, какво желаят да се промени, но най-важното нещо, ние настояваме да държиме отговорни политиците за техните предизборни обещания, след това какво ще правят в парламента и да наблюдаваме, да контролираме техните изпълнения. Добре, а предполагам, че щом сте се включили в едно такова движение, в което ще настоявате гражданския ви глас да се чува, искам да ви попитам, какво ви предизвика в последните месеци, да кажем от началото на предизборната кампания, като граждани? Кое ви смути, кое ви разтревожи, за да спрегнете усилията си в днес? За съжаление, благодаря ви първо за въпроса, но за съжаление този разговор мисля, че ще бъде прекалено изтощителен за зрителите, но ще спомена няколко факта. Кампанията започва изключително брутално, изключително мръсно и доста неетично. Необходимо ли е да се подчертават тук тези срамни плакати, които бяха издигнати, тези неясни лозунги? Какво означава силна икономика? Какво означава да се променят нещата в една криза от една икономика, която е в криза, към една силна икономика? Едва ли ще има икономист, предполагам и колегата Мавродиев не може да обясни какво означава силна икономика. Такова понятие няма в икономическата терминология, но интересно е какво ще предложат политиците на трапезата на политическия пазар в този момент, точно в условията на криза, и мисля, че тук проблемът не опира само до бюджета, как ще бъде разпределен и какви ще бъдат буферите, а трябва да се търси решение на тази, да го наречеме, цивилизационна криза. Криза на демокрацията, криза на икономиката, криза на решенията, тъй като повечето политици, за съжаление, предлагат повече себе си като натура, отколкото някакви ясни, понятни и, разбира се, още едно нещо, консенсусни решения. България трябва да върви напред, но с ясна програма и с ясни решения за бъдещето. Само на финала да ми кажете, тежка ли ще бъде тази криза, както я описвате всички икономисти? Много лоши неща ли ни очакват или всичко е силно преувеличено? Преди малко вие споменахте нещо много интересно, че един от нашите политици днес е казал, че добрите времена са зад нас. Аз се очудвам. Ако това са били наистина добри времена, то какво означава лоши времена? Тъй като тези 20 години, включително и двете години в Европейския съюз, едва ли можем да кажем, че са добри за тези 8 милиона българи, които бяха, или 7, които останаха след така наречените реформи. Добри времена ли беше приватизацията на БТК, приватизацията на БГА Балкан и така нататък, разграбването на народното имущество, създаването на олигарси, които поеха цялата власт, на политици, които станаха досадни. Така че имаме и един вътрешен български цивилизационен, културен проблем, който трябва да решиме, и именно гражданското общество трябва да стигне до някакъв консенсус, защото в условията на криза въпросите трябва да се поставят на масата ребро. Благодаря ви много за този разговор. Той предстои, защото аз наистина се надявам в нас, в България, най-после гражданските сдружения и гражданските акции да имат някакъв по-сериозен смисъл. Благодаря ви за този разговор. Сега, господин Мавродиев, вие